кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Непочистените комини, както и неправилното боравене с електрически уреди са в основата на пожарите, избухващи в жилищни сгради по време на есенно-зимния период. От районната служба пожарна безопасност и защита на населението Петрич обръщат специално внимание и на боравенето с туристически газови бутилки. Началникът, главен инспектор Стоян Тилев напомни, че тези бутилки са за кратковременно използване, а не за продължително. Заради такова продължително използване от началото на годината има два пожара в жилищни сгради. Един в село Кавракирово и един в село Първомай. Ами рисковете са, както винаги, ни същи. Като започнем от комините, което го повтарям всеки път, че трябва да се почистват, трябва да се преглеждат, да се обмажат с варова мазилка под покривното пространство и правилното използване на електрически уреди, нагревателни, преглеждане на инсталацията, притръгване на работа, изключване на всички уреди. И това е основното, да. Каква е статистиката? Тревожно ли се движим по отношение на битовите пожари, тези, които са в жилищни сгради, миналата година и тази? Ами, за съжаление, тази година имаме лоша тенденция. Имаме към днешна дата двама загинали и един пострадал. Миналата година нямаме пострадали, няма загинали. И именно тук причините са елементарни. Неспазване на правилата за пожарна безопасност. Пушене в легло и неправилно използване на отоплителни и нагревателни уреди. Комините всяка година ли е задължително да се почистват, инспекторите? Да, комините задължително трябва, всяка година трябва да се почистват и да се почистват по правилата с гиоле или с четки, а не чрез запалване. Понеже като се запалват, правят фуги, вследствие на което се получават пожарите. Правите ли проверки в по-големите жилищни сгради по отношение на струпването на дърва в междуетажните пространства? За съжаление, в жилищните сгради не извършваме проверки, тъй като нямаме там правомощия. Такива проверки може да извършим само по сигнал на граждани. Ако някой се притеснява, трябва да сигнализира и тогава... Забранено е, но трябва да имаме сигнал, за да извършим такава проверка. От началото на 2023 година огнеборците от районната служба пожарна безопасност и защита на населението Петрич са реагирали на 286 сигнала за произшествия. За сравнение, през цялата минала година те са били 294. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.